Това започва като отвличане за пари. План, изчислен, обмислен. Но нещо се обърква. И много бързо. Всичко излиза извън контрол. А най-странното е, че хората, които знаят истината, един по един умират. Това не е прецедент у нас, нали? Това е случаят на Мирослава от Перник. Мирослава е на 17 години, учи, тренира, води нормален живот. Вечерта излиза за тренировка, нищо необичайно. Нищо, което да подсказва какво предстои. Той е с Мирослава Николова, която изчезна на 7 ноември след тренировка и от тогава е в неизвестност. Полицията уверява, че прави всичко възможно за намиране на 18-годишната спортистка, която е издирвана и чрез Интерпол. В последните кадри на Мирослава Иванова, които виждате, преди отвличането й, разпространени от сайта за Перник, се вижда, че той е в спортна зала Дружба след тренировка по тайквондо. Малко след това момичето излиза на улицата. От кадрите ясно се вижда, че Мирослава излиза от сградата в компанията на момче от клуба. От Калоян Аладимекс, където тя е тренирала преди изчезването си, призоваха за спиране на спекулациите по нейн адрес, както и да се остави полицията да си свърши работата. За последно Мирослава е била със своите съотборници в залата по таеквондо. От записите на видеокамерите в залата се вижда, че тя си тръгва в добро настроение точно в 19 часа и 57 минути. По думите на нейни приятели, тя е бързала да се прибере при семейството, защото майка й е чакала. След тренировка тръгва към дома си. Това е път, който е изминавала десетки пъти. Но този път не стига от дома. Родителите й започват да се притесняват, телефонът й мълчи, няма връзка, няма следа и започва издирване. Полиция, доброволци, градът говори само за едно – изчезналото момиче. Но това, което никой не знае в този момент, е, че това не е случайно изчезване. Полицията започва от най-очевидното. Последните часове на Мирослава, с кого е говорила, къде е била, кой я е видял за последно. Проверяват телефона и разпечатки, контакти, опитват се да намерят нещо, което се откроява. Някаква връзка, която не би трябвало да е там. Паралелно с това започват разпити, приятели, познати, хора от ежедневието й стесняват кръга. И постепенно започва да се появява една линия, която води извън близкият ти свят. Към хора, които имат връзка не толкова с нея, колкото с семейството й. Това насочва разследването в нова посока. Вече не търсят просто изчезнало момиче, търсят мотив. И този мотив започва да изглежда като пари. Така стигат до двама мъже. Първоначално нищо категорично. Само съвпадения, връзки, пресичащи се контакти, но когато започват да ги разпитват, нещо не е наред. Отговорите им се разминават, детайлите не съвпадат и колкото повече въпроси задават, толкова повече историята им започва да се разпада. И точно тук разследването прави завой, защото вече не става дума за съвпадения, а за хора, които категорично крият нещо. Полицията решава да действа. Организира се операция и целта е ясна – задържане и разпит. Но това, което се случва в следващите минути, никой не го очаква. По време на обиска в дома, Стойчо е вътре заедно с полицията, което е стандартна процедура, при която заподозреният присъства, докато се търсят доказателства в дома му. В един момент обаче той се отделя и влиза в съседно помещение, място, което очевидно не е било проверено както трябва или поне не е достатъчно добре. И точно там се оказва, че има и оръжие. Най-притеснителното е, че в този момент той не е под директен контрол. Няма човек до него. Няма навременна реакция. Всичко се случва за секунди. Преди някой да успее да се намеси, той взема оръжието и се прострелва. Край. И това е моментът, който оставя най-много въпроси. Как е възможно заподозрян в тежко престъпление да бъде оставен сам дори за миг? Как е възможно в помещение, до което има достъп, да има оръжие? И защо това се случва точно с човека, който знае най-много? Аз бих попитала и дали самите полицаи не го прострелват, за да не издаде някого. Шок.
Пълен шок. Пред очите на полицията един от хората, които знаят какво се е случило, изчезва завинаги, без да каже нищо. Това променя всичко, защото вече няма двама души, които да дадат отговори. Остава само един. Единственият, който знае цялата история. Единственият, който може да каже какво се е случило с Мирослава. И сега всичко зависи от него. След този момент разследването се фокусира изцяло върху втория заподозрян. Той е задържан и започват разпити. В началото отреча, дава обяснения, които не водят до никъде, но с времето натискът се увеличава и постепенно историята започва да се променя. След задържането си започва да дава подробни обяснения за случилото се. По думите му всичко започва с нуждата от пари. Той твърди, че искал да напусне съпругата си и да заживее с любовницата си в Бургас, за което му трябвало сериозна сума. Разказва, че заедно с Стойчо Стоев обсъждали как да направят нещо голямо, след което да приключат с престъпленията. В този период разбрали, че Борислав Чолев е получил наследство от баща си. Според тях той е разполагал със значителни средства, около 250 000 евро в банка, както и имоти за милиони. Първоначално обсъждали различни варианти. Един от тях било да го изнудват, като например да му откраднат инсулина, тъй като бил диабетик. Тази идея обаче била отхвърлена като несериозна. Тогава Любенов предлага да включат Венцислав Димитров. Това е трети човек, когото познават от години и който според него имал контакти и опит. След среща между тримата решават, че ще се действат чрез отвличане. В началото планът бил да отвлекат самия Борислав Чолев. Скоро обаче стигнали до извода, че ако той бъде жертвата, няма кой да плати откупа. След това обсъдили възможността да отвлекат брат му Йоан, но се отказали заради непредвидимият му график. Тогава се насочват към друга идея – да отвлекат жена. Според Любенов тази мисъл била подсилена от разговор с любовницата му, която го попитала дали би платил откуп за жена, която обича. Така стигнали до извода, че при жена натискът върху близките ще е по-силен. Първоначално избрали друга жена, свързана с Борислав, но и от нея се отказали заради непостоянен график и риск от провал. В крайна сметка вниманието им се насочва към Мирослава, сестрата на Елеонора. Те вярвали, че чрез нея ще могат да окажат натиск върху Борислав и да го принудят да плати. След като вземат това решение, започва дълъг период на наблюдение. Любенов твърди, че любовницата му има основна роля в това. Тя често обикаляла около дома на Мирослава, наблюдавала я с велосипед, а понякога използвала и автомобили, осигурени от друг човек, свързан с автокражби. Освен това, тя посещавала и залата, в която Мирослава тренира, представяйки се за родител, който иска да запише дете. По този начин разбрала точният график на тренировките й. Любенов също наблюдавал Мирослава лично, следял я как отива на тренировки и по кой маршрут се прибира. По негови думи, те събирали информация систематично и продължително. Разбрали, че тя обикновено се прибира сама и пеша след тренировка, което я правило лесна мишена. Любенов прави и още едно сериозно твърдение, че са получавали вътрешна информация от полицията чрез жена, която е работила като сервитьорка и барманка в заведение, посещавано от полицаи. Според него, тя им съобщавала какво се разследва и какво знаят органите на реда. В деня на отвличането, 7 ноември, той твърди, че още след обяд се е подготвил. Бил е в заведението, където е работила любовницата му и дори поканил приятелки, които по-късно да потвърдят, че е бил там, за да си осигури алиби. Около 18:30 часа се срещнал с Стойчо Стоев, а малко след това към тях се присъединил и Венцислав Димитров. Тримата се подготвили за действие, облекли специално подготвени дрехи, сложили маски и ръкавици, взели със себе си раница с оборудване, тиксо, свински опашки за връзване, както и разредител, с който планирали да унищожат дрехите или други следи след извършването на престъплението. Разполагали и с 2 пистолета, които според него били осигурени от любовницата му. След това отишли с автомобил и заели позицията пред залата, където Мирослава тренирала. Там я чакали готови да действат.
Според разказа на Марио Любенов, след като заемат позиция пред залата, те чакат Мирослава да приключи тренировката си. Знаят точно кога ще излезе и че най-често се прибира сама и пеша. Когато тя излиза, я причакват по пътя. Действат бързо, с маски, с ръкавици, подготвени. По думите му успява да я качат в колата и да напуснат мястото без да привлекат внимание. До този момент всичко върви по план. Отвличането е извършено. Следващата стъпка изглежда ясна. Да я задържат и да поискат пари. Но точно тук нещата започват да се разминават. Според една версия, Мирослава е познавала част от хората и не е осъзнала веднага какво се случва. Според друга е оказала съпротива. Какво точно е станало в тези първи минути, остава неясно. По думите на Любенов, след отвличането я отвеждат извън града. Точно мястото обаче така и не е категорично установено. Не е ясно къде е била държана и какво точно се е случило в първите часове. И тук планът им започва да се разпада. Вместо да поискат откуп, те се колебаят. Осъзнават риска, осъзнават, че ситуацията е излязла извън контрол и в рамките на първите часове се стига до решение, което променя всичко. Мирослава е убита. Без реални преговори, без искан откуп. Без планът да бъде доведен до край. Това е моментът, който прави случая толкова трудно обясним. Защото мотивът изглежда ясен, но действията не го следват. След това, според неговия разказ, те укриват тялото, опитват се да заличат следите и се връщат към ежедневието си. История, която звучи подредена, но оставя усещане, че липсва нещо важно. След признанията, разследването прави рязък завой. Полицията вече има човек, който твърди, че знае какво се е случило и може да покаже мястото, където е укрито тялото. Това би трябвало да е моментът, в който всичко започва да се изяснява. Но не се случва точно така. Въпреки, че се твърди, че мястото е посочено, откриването не е бързо, не е директно. Търсенето продължава, включват се хора, кучета, времето минава. И тук се появява първото сериозно съмнение. Ако човекът наистина е знаел точно къде е тялото, защо отнема толкова дълго време да бъде намерено? В крайна сметка Мирослава е открита. И тогава става ясно най-тежкото. Тя е била убита скоро след отвличането. Не дни по-късно, не след преговори, а почти веднага. И точно тук историята започва да се пропуква. Защото ако целта е била откуп, защо той никога не е поискан? Защо няма истински опит за пари? Защо всичко приключва още в първите часове? Официалната версия е, че планът се е провалил, че извършителите са изпаднали в паника, след като тя ги е разпознала и че не са знаели как да продължат, но това обяснение оставя твърде много празни места. Не е ясно къде точно е била държана Мирослава в тези първи часове. Не е ясно какво точно се е случило между отвличането и убийството. Не е ясно защо няма категорични доказателства за част от тези моменти. И тук идва другият проблем. Голяма част от това, което се знае, идва от показанията на хора, които вече не могат да ги потвърдят. Един от основните заподозрени умира. Другият остава единственият, който разказва своята история. Но и тя не отговаря на всички въпроси. С времето започват да се появяват разминавания във версии, в детайли, в изказванията на институциите, дори по най-важният въпрос – кой точно е извършил убийството. Има различни твърдения. И така, вместо ясна картина, остава усещането за нещо недоизказано, защото когато събереш всички парчета, те не се подреждат напълно. Историята има начало, има край, но средата остава в сянка. И точно за това години по-късно този случай продължава да буди съмнение, не само заради това какво се е случило, а дали всъщност знаем всичко. Марио Любенов Сайка, отведен в следствения арест в Перник. Приключило е събирането на информация, е съобщил пред вестник Монитор началникът на отдел съдебна психиатрия от болница Свети Наум, доктор Петър Маринов. 4-членна комисия, която се състои от 3 съдебни психиатри и 1 клиничен психолог, изготвя становището си дали той страда от шизофрения.
Всеки от нас е равнопоставен. Мненията ни може да са различни. Правим справки в литературата и се подготвяме да дадем заключение, обяснява доктор Маринов. Марио Любенов, който е единственият заподозрян в убийството на 17-годишната Мирослава Николова от Перник, вече е отведен в следствения арест в Перник. Изследването му в психиатрията обаче е по друго дело за изготвяне на фалшиви пари. При специализирана полицейска операция Автокръци през 2011 година в апартамент, обитаван от Любенов в пернишкия квартал Изток, е открита лаборатория за фалшиви пари. Срещу него е повдигнато обвинение за изработване на неистински парични знаци. През април обаче заека представил на психиатъра доктор Робърт Крумов от Перник пълна папка с епикризи, че страда от шизофрения и е лекуван в болница Свети Наум в София. Психиатърът твърди, че му е изписал лекарства, но установил, че пациентът не ги пие. Освен това се усъмнил, че Любенов е шизофреник, защото проявявал абсолютно всички признаци на болестта, а това е в противоречие с практиката. И тук историята става още по-мрачна, защото има още един човек, свързан с този план. Както ви казах в самото начало, те са трима. Третият е Венцислав Димитров, известен като Мечан. Според разказа на Любенов, той участва в организацията. Това е човек с контакти, човек, който помага всичко да се случи. Но години по-късно и той изчезва от уравнението. През 2013 година е разстрелян в автомобила си с десетки куршуми. Убийството остава неразкрито. И така, още един човек, който би могъл да разкаже какво се е случило, вече не е жив. Един се самоубива, друг е разстрелян и остава само един човек с една версия – Марио Любенов. Единственият човек, който разказва цялата история. Той дава обяснение, говори за план, за пари, за наблюдение, за отвличане. История, която на пръв поглед изглежда логична. Но има един проблем. Това е единствената версия, която остава. Няма кой да я потвърди. Няма кой да я отрече. Няма втори човек, който да каже дали това е цялата истина или само част от нея. Прокуратура град Перник искане за вземане на най-тежката мярка на процесуална принуда за държане под стража по отношение на обвиняемия по доследно производство 239-2011 година по описа на ОД-МВР Перник Марио Валериев Любенов е основателно. Съдът го признава за виновен. 25 години затвор. Това е официалният край на случаят. Но не и истинският. Защото когато събереш всички детайли, нещо не се връзва напълно. План, който изглежда обмислен и се разпада за часове. Отвличане за пари без искан откуп. Двама ключови участници, които вече не са живи. И една история, която остава недовършена. И точно за това въпросът остава същият. Какво всъщност се е случило с Мирослава? Ще ми е интересно да чуя вашето мнение. Според вас това цялата истина ли е? Или има нещо, което никога не е излязло наяве?
Сега има нов труп на друго дете. Убийствата продължават. Това трябва да се спре. Това е смисъл на протеста. Да, трябва да се Да. промени. Законите трябва да се променят. Трябва да бъдат по-сурови наказания. Дори ако трябва да се върне смъртното наказание. Защото не живеем на спокойна държава. Вчера, може би чухте какъв беше изхода от заседанието. Имате ли някакво отношение към това, което се случи вчера в съдебната зала? Не.